Thank you.
Thank you.
Продължаваме с рецитала на Уруш Войчинович, Сърбия, и Виктория Голиковска, Украина. В програмата ще се включи и дъщерята на Виктория Голиковска, Яна Катрушев. Доктор Уруш Войчинович. Китарист, композитор, музиколог, учител и писател. Роден е в Белград. Учи класическа китара и литература в Белград и завършва музикалната академия в Загреб, Хърватска, а след това защитава и докторска степен в философския факултет на Белградския университет. Творческата му дейност включва над 3000 концерта в световен мащаб, голям брой радио и телевизионни предавания, стотици лекции, семинари и участие в различни национални и международни журита. Публикувала е над 600 технически документи и прави повече от 60 записи, музикални касети, CD и DVD албум на различни издателски къщи в Европа, Америка и Азия. Има завоювани повече от 50 медала, плакети, дипломи и други награди в страната и по света. Виктория Голиковска, родена в Корсун, Украина, започва да свири на китара на 6 годишна възраст под инструкциите на баща си, китариста Виктор Иванович Голиковски.
След завършване на музикалното училище Черкаси, продължава образованието си в Киев в Националния университет за култура и изкуство в класа на професор Виктория Жатко, където завършва през 2004 година. Работи предимно като солист, но също така свири в дует с баща си, както и с други изпълнители на Националната украинска филхармония в Киев. Член на председателството на Националната асоциация на китаристите в Украина. Работи като професор по китара в училището по изкуство и в Академията за изкуства в Киев. Носител е на множество награди. Полша 1998 година, Беларус 2004, Русия 2007 и други. Куликовска работи и за издаването на дискографски албуми за китара. Яна Катруша, тя е на 10 години, изучава китара в класа на професор Катерина Голован в художествената гимназия в Киев и в същото време усъвършенства инструмента с майка си Виктория Куликовска. До сега е участвала в няколко различни китарни конкурси в Украина, където е спечелила значителни признания. Изявява се като самостоятелен изпълнител, както и в дует с майка си. Приятно слушане! Thank you.
Чайковского, композитора Петра Чайковского. Он известен по всему миру. Есть его цикл фортепианных пьес «Времена года». И одна из этих песен сейчас будет в программе «Синяя песня». Thank you.
другим менее известной стала, чем сама мелодия танго. Сейчас она и произойдет.
Sad mi je posebno zadovoljstvo da pomognem koleginici da izvede nekoliko. Čuli ste da se ona bavi i aranžiranjem muzike, obrabotkama, aranžirokama. I to je u jednom rasponu od ovih klasičnih kompozitora do tradicionalne njihove muzike, a i ovih popularnih žanrova. I mi smo izabrali tri večeras iz tog njenog opusa. Ona je donela tu more svoje publikacije, s obzirom da je prvi put ovdje u Bugarskoj uopšte. I ja ću joj pomoći sa tri. Jedna će biti na tradicionalne teme ukrajinske, da tako četiri. Jedna je kompozicija brazilskog autora Vila Lobosa. Ona je u originalu za glas i gitaru. Vitorija će svirati deonicu u gitare. Tu sam joj ja malo pomogao oko aranžmana vokalne deonice i onda jedan ponovo tango popularan koji pretpostavljam da svi znaju. Brazilska je jedna od brazilskih igri koja je, kažem, nastala u originalu za gitaru i